Най-важният рожден ден казват, че е 50-ят, независимо дали става въпрос за личен празник или честване на бизнес. Днес искам да ви покажа как направихме едни супер огромни 1,60 м обемни цифри, запълнени с цветя, точно за един такъв фантастичен празник. Едно от най-хубавите неща на живите цветя е това, че окото се радва с визията, но и усещаш аромата. А повярвайте ми, тук имаме стотици лилиуми, които ароматизираха цялата зала. Насладете се!